Здравейте, приятели! Този влог в днешния ден реших да е от град Пловдив. Моя роден град, в който съм израснал, работя, живея и се наслаждавам на пловдивския дух. А и накратко обичам Майляк. Първата локация, която искам да ви покажа от Пловдив, е Младежкият хълм. Намира се в западната част на града и е най-високото тепе със своите 307 метра на морска височина или денивелация при изкачване 143. Другото име на тепето е Джендем тепе. Превод от турски буквално означава отдалечен. Това идва, тъй като това тепе е най-отдалечено от центъра и всички останали тепета в града, които ще ви покажа по-късно. За да се качите до тепето, ще ви отнеме около 25-30 минути, зависи от формата ви, разбира се, и спирането за снимки. Върви се по широк, павиран път, като той криволичи, изкачвайки се нагоре, а във всеки един завой, който преминавате, се откриват и панорамни гледки към града. Тъй като, както споменах, сме в западната част, имаме гледки към Смирнински, към Кичука, а когато стигнете върха и към останалата част от града. В подножието на хълма е изградена детска железница с междурелсия 600 мм и дължина на релсовия път около 950 метра. По маршрута на детската железница има изградени няколко съоръжения, като се тръгва от гара Пионер. Не след дълго се преминава през мост, след което имаме и прелез с бариери. Оттам се отправяме към тунела, където всъщност е депото на влака, който влак е един локомотив, три вагона и обща вместимост 50 места. След тунела влака се отправя към естакада, където прави кръг и спира на спирка Снежанка. Оттам следва последният етап от разходката, а именно гара Панорама, където локомотивът се премества отпред и влака се връща в началната си гара Пионер. Времетраенето на обиколката е около 25 минути при максимална скорост 8,5 км в час. Вече сме на Сахат тепе, като неговото официално име е Данов хълм в чест на българският възрожденец и книгоиздател Христо Г. Данов. Изкачването е кратко и приятно, като в горната част на хълма има изграден парк с пейки за отдих и място за почивка. Хълмът е с надморска височина близо 211 метра, а денивелацията при изкачване около 46 метра. От самия връх на тепето се откриват много красиви гледки към града, като от западната част се вижда Бунарджика и Младежкия хълм, а ако погледнете на изток, се вижда Трихълмието и центъра на града. Другото име на Сахат тепе в превод от турски означава часовниковият хълм. Именно тук е изградена часовникова кула още през 16 век. Тя представлява каменна призма с височина 17 метри и половина. В другата част на хълма е разположена телевизионната кула. Вече сме на гребния канал, приятели, или иначе казано гребната база. Страхотно място за следобедни разходки, вечерни разходки в по-топлото време. И сега ще ви покажа няколко кадъра и от тук. Това е любимо място на пловдивчани за разходка, приятели. Има множество изградени пейки, велоалея и хората идват тук да си почиват, да бичат Айляк, но също така и да спортуват. Тук на гребния канал се провеждат и много европейски и световни първенства по кану-каяк. Базата ни просто е чудесна.
Следващото включване, приятели, е от Бунарджика, втория по големина хълм в град Пловдив. Превода на османската дума Бунар означава кладенец и това идва от множеството водоизточници. В подножието на хълма и своеобразния парк, който пловдивчани ползват за разходка, е разположен и паметникът на Васил Левски. Разходката тук е изключително приятна, но е малко от натоварващите, тъй като освен широкият павиран път до върха, се изкачват и доста стъпала. Така че смело напред и нагоре. Хълмът е разположен в западната част на града и от него имаме чудесни панорамни гледки към Трихълмието, към Сахат Тепе, а от другата страна може да наблюдаваме Младежкият хълм. Последната локация, приятели, която искам да ви покажа, е Стария град. Разположен е на три хълма: Джамбаз Тепе, Таксим Тепе и Небет Тепе. Накратко ги наричаме Трихълмието. Тръгвайки по паветата нагоре, ще видите прекрасни старинни къщи, антиквариати, църкви, храмове, внушителни крепостни стени. Ще имате възможност също така да огледате отблизо невероятни разкопки, антични, средновековни и възрожденски паметници, музеи и галерии. Коронното бижу на града, от което наблюдаваме този залез в момента, е Римският театър. Нарича се още Античният театър на Филипопол, един от най-добре запазените в света. И до днес се използва като сцена за опера, музикални концерти и други културни събития. Това бяха няколко от локациите в града, приятели. Специално видеото е за тези мои последователи, които не са от Пловдив и да видят какво пропускат. Заповядайте и посетете Пловдив. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f*** now.
hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Hoover up taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.